Всичко започва с една единствена мисъл. Идеята, че можем да оформим живота си само с силата на съзнанието си, звучи почти като магия, нали? Но изглежда, че в основата на всяко велико постижение лежи именно тази сила. Нека да видим как точно една мисъл може да измине целия път от зараждането си до това да се превърне в реално осезаемо действие. Ето това е. Това е в основата на всичко, за което ще си говорим. Защото, както казва майката на един от героите в нашия изходен материал, способността да си представиш нещо е първата, абсолютно решаваща стъпка към превръщането му в реалност. И така, стигаме до фундамента, до основата на всичко – силата на вярата. Защото, както се оказва, всяко велико начинание наистина започва първо в ума. Точно така. Преди светът да повярва в нечии възможности, преди да има каквито и да е външни доказателства, има една фундаментална стъпка. И тук личната убеденост не е просто нещо хубаво, което да имаш. Не, тя е абсолютно задължителна. Тя е стартовата линия. Без тази вътрешна вяра всяко пътуване приключва преди изобщо да е започнало. И вижте, тези примери са много интересни, защото те не са просто някакви вдъхновяващи истории. Джим Кери не просто се е надявал, той е декларирал конкретна сума на конкретна дата. Спортиста не просто искал да спечели, той е живял с идентичността на шампион. Тези специфични визуализирани намерения са били горивото, което е предшествало реалния успех. И тук стигаме до, може би, най-често срещаното погрешно схващане. Всички сме чували за таблото на мечтите, нали? Но дали наистина е достатъчно просто да гледаме едни снимки на неща, които искаме? Картината е ясна, нали? Човек седи в малкия си апартамент, а около него колажи, снимки на неща, които са, нека си го кажем, на светлинни години от реалността му. В началото е забавно, дори вдъхновяващо. И ето го критичният въпрос. След няколко дни, може би седмици, когато имението все още го няма, а колата не е паркирана отпред, какво се случва с мотивацията? И точно тук се крие един психологически капан. Оказва се, че когато се фокусираме само върху далечната, крайна цел, ефектът може да е точно обратният. Вместо да ни мотивира, това само подчертава колко сме далеч и ни кара да се чувстваме, като неудачници. Добре, тогава какъв е по-ефективният подход? Да се визуализира не само наградата, а целият процес. Не само финалната линия, а всяка една мъничка крачка до нея. Нека да дефинираме този ключов елемент. Мостът. Това е онази част от пътя, която често пренебрегваме, но която всъщност е абсолютно решаваща. Това са трудностите, борбата, усилията. Добре, нека видим как работи това на практика. Вместо просто да си представяме как пресичаме финалната линия на маратона, представете си тези много конкретни, трудни моменти. Почувствайте дискомфорта, но си представете и как го преодолявате. Ето това вече е активна подготовка, а не пасивно мечтаене. И така, решаващата точка е, че тази техника тренира нервната система. Тя учи ума да посреща предизвикателствата, а не да бяга от тях. И когато трудностите наистина дойдат, умът вече е репетирал сценария. Няма паника, има подготовка. Разбира се, да подготвим ума е само половината от уравнението. Хайде сега да видим как тази вътрешна настройка се превръща в реални, конкретни действия. Вижте, тук разликата е фундаментална. Едно е да си пожелаваш нещо, това е пасивно, нали? Седиш и се надяваш. Съвсем друго е да си готов. Това вече е състояние на активна вяра. То предполага, че вече действаш така, сякаш резултатът е неизбежен. И в крайна сметка, всичко се свежда до това. Манифестирането не е магия. То е вяра, която се подхранва от дисциплиниран, последователен труд. Вселената изглежда не възнаграждава просто надеждата, а възнаграждава действието. Не може да се каже по-ясно, нали? Просто идва момент, в който думите трябва да спрат и работата трябва да започне. Мечтите изискват изпълнение, не просто да си говорим за тях. Добре, всичко това звучи чудесно на теория, но как да го приложим на практика? Нека разгледаме една съвсем конкретна ежедневна рутина, която може да се започне още утре. Принципът е много прост. Или човек проактивно програмира ума си за успех, или пасивно позволява на средата, новини, социални мрежи, мненията на другите
да го програмира вместо него. Изборът, в крайна сметка, е личен. Добре, нека разгледаме тези стъпки една по една. Студеният душ, той не е просто за събуждане. Не. Той тренира мозъка, че когато чуе командата «сега», това означава точно сега. После благодарността и визуализацията. Те настройват биохимията на тялото за успех. Комплиментът, той ни кара да търсим доброто в другите. И накрая справянето с най-трудната задача първо, това създава една невероятна инерция за целия ден. И така, след всичко това, стигаме до заключението. Всичко – вярата, визуализацията на моста, ежедневните действия – всичко се свежда до едно единствено нещо – силата на гледната точка. И това е финалният въпрос, който остава. Дали гледната точка на човек ще се превърне в затвор, който го държи окован в настоящите обстоятелства, или пък в паспорт, който му дава свободата да пътува към желаното бъдеще. Изглежда, че този избор в крайна сметка си остава изцяло личен,